Узнахме, че възмутени интелектуалци призовали за подкрепа на Българската православна църква. Те заявили, цитирам: има православие, има България. Без Българската православна църква българският народ и българската държава нямат бъдеще. Да прегледаме списъка на интелектуалците, положили подписите си под документа. С машината на спомените да се върнем назад, за да свалим техните маски и да разкрием истинските им съвсем неинтелектуални мутри. Антон Дончев, комунист, деец на ЦК на ДКМС, по чия автопоръчка пише книга, която може да бъде квалифицирана като насаждащо омраза и разделение по етнически и верски принцип. Андрей Пантев, комунист, свързан с репресивните секретни служби на комунистическия режим. Това личи от биографията му на преподавател в САЩ през 70-те години. Купил на безценица апартамент от бившето бюро за обслужване на дипломатическия корпус. Депутат от най-ретроградната партия БСП. Борислав Стоев, комунист, художник, номенклатурен кадър от периодичния печат. Васил Проданов, комунист, агент на Държавна сигурност, псевдоним Иванов, номенклатурен кадър на ЦК на БКП, директор на Института за философски изследвания към БАН. Венцеслав Кисьов, комунист, прочул се единствено с ролята на младия Маркс. Георги Бакалов, агент на 6-то управление на Държавна сигурност с псевдоним Борис, професор. Георги Марков, историк, академик. Бил е женен за племенницата на болшевишката терористка Виолета Якова, убила генерал Христо Луков и запасния полковник Пантев, агент на Държавна сигурност. Дора Бонева, комунистка, съпруга на Живковия и бригчия Любомир Левчев. Стефан Драгостинов, комунист, благодарение на връзката си с Държавна сигурност специализира на Запад и прави професорска кариера. Иван Юхновски, идентичен на предходния случай. Дълго време слугувал на партията като председател на антинаучната БАН. Следват три ченгета. Иван Маразов, пишман професор, изкуствовед с агентурен псевдоним библиотекаря. Иван Гайтанджиев, комунист, офицер от Държавна сигурност, депутат от БСП, медиен манипулатор и посланник. Иван Границки, потомствен комунист, агент на Държавна сигурност с псевдоним Огнян. Следващите мутри са седа комунисти и номенклатурни кадри на комунистическата партия, повечето свързани с службата за партийна сигурност. Ивайло Мирчев, професор художник. Константин Косев, академик, историк. Красимир Спасов, професор, режисьор. Любен Зидаров, художник, професор. Любомир Левчев, поет, който 30-летия не извади езика си от седалищните части на Тодор Живков. Панко Анчев, литературовед, почетен доктор на Литературния институт Максим Горки, Москва. Пенко Русев, филмов продуцент. Тихомир Стойчев, тежък комунист, бандит, експерт по национална сигурност. Списъкът завършва с Хайгашот Агасян, композитор, който не е единственият позор на местната арменска общност. Към тази престъпна кохорта се присламчи и другарят Велислав Дърев, потомък на болшевишки терористи и активни борци. Той е бил съученик и приятел на другаря Петър Стоянов, председател на ученическия комитет на ДКМС в цялата суперелитна пловдивска гимназия Лиляна Димитрова, приютявала деца с привилегии. Преди всичко съм длъжен да припомня, че тъкмо изброените лица и техните предци ликвидираха православието и църквата. Второ, те до един, без изключения, са престъпници. Защо смятам така? Твърде елементарно е. Те отдавна трябваше да бъдат осъдени, ако се прилагаше уж действащият закон за обявяване на комунистическия режим в България за престъпен. Той беше прият на 26 април 2000 година от 36-то Народно събрание и беше обнародван в брой 37 на Държавен вестник от 5 май 2000 година. Първите два члена на този закон гласят, цитирам, член 1, алинея 1. Българската комунистическа партия, тогава именуваща се Българска работническа партия комунисти, идва на власт на 9 септември 1944 година с помощта на чужда сила, обявила война на България и в нарушение на действащата Търновска конституция. Алинея 2. Българската комунистическа партия е отговорна за управлението на държавата във времето от 9 септември 1944 до 10 ноември 1989 година, довело страната до национална катастрофа. А член 2, алинея 2 постановява: комунистическият режим е отговорен за това, че системно нарушаваше основните човешки права, като потискаше и цели групи от населението, обособени по политически, социален, религиозен или етнически признак, въпреки че Народна република България още през 70-та година се присъедини към международни актове по правата на човека. Алинея 3 отсъжда: комунистическият режим нарушаваше основните принципи на демократичната и правова държава, международните договори и действащите закони, като с това поставяше интересите на комунистическата партия и на нейните представители над закона. По-нататък
При преследванията срещу гражданите използваше всички възможности на властта, като екзекуции, нечовешки затворнически режими, лагер за принудителен труд, мъчения, подлагане на жестоки насилия, освидетелстване или настаняване в психиатрични заведения като средство за политически репресии, лишаване от право на собственост, възпрепятстване и забрана за получаване на образование и упражняване на професия, възпрепятстване на свободното движение в и извън страната и така нататък. Сега внимавайте, защото следва истинската присъда. Член 3, алинея 1. Посочените в член 1 и 2 обстоятелства дават основание да се обяви комунистическият режим в България от 9 септември 1944 до 10 ноември 1989 година за престъпен. Алинея 2. Българската комунистическа партия е била престъпна организация, подобно на други организации, основаващи се на нейната идеология, които в дейността си са били насочени към потъпкане на човешките права и демократичната система. Всеки, що годе чита в юристите, ви осветли, че от всичко изнесено до тук следва: лицата, членували в тази престъпна организация и с дейността си са действали на установения от нея по незаконен път с помощта на чужда сила престъпен режим, са престъпници. Толкова. Изумителен гьонсуратлък е онези, които са били активисти на една престъпна организация, обезбългарявала Пиринския край, забранявала религията, преследвала християните и патриотизма, избивала свещениците, налагала интернационализма и взяла решение за закриване на България чрез вливането и като република на престъпния Богоморски Съветски съюз, да защитава друга част от мафиотския режим, така наречения висш клир на антихристиянската църква. Той без изключение е съставен от сътрудници на комунистическия режим, продали душите си на сатаната, скрит зад фирмата държавна, а всъщност партийна сигурност. Не става дума за духовници, а за фарисеи, за представители на официалната църква на БКП. Те нямаха нищо общо с народа. Не той, народът ги избираше. Тя ги назначаваше ЦК на БКП. Кой от тези безбожници не е принадлежал на репресивните тайни служби на теистичния комунистически режим?